бъдете плюс-минус по нова, идва ли срив на пазара на имоти? Мнението на експертите сега. Моят дом е моята крепост. Тази народна поговорка олицетворява до голяма степен отношението на българина към имота. Едва ли ще сбъркаме, ако кажем, че той, имотът, и в криза, и във времена на икономически ръст, е предпочитана инвестиция от страна на много хора. Въпрос, вълнуващ мнозина, е как ще се развива имотният пазар в бъдеще. От това зависи поведението на купувачите, които притесняват дали да закупят имот в момента или да изчакат. Според представители на бранша, възможно скоро да има немалък спад на цените. На места достигаш дори до 20%. Някъде, може би средата на идната година, е възможно да очакваме около 20% спад в цените на имотите в отделни квартали. Да кажем, по крайнините на София, които бихме могли да конкретизираме, западните райони, някои от източните, има някои също южни райони, например във Витоша, където цените според нас излизат вече от така рамките на това, което купувачите са готови да заплатят. И според нас е възможно там, където в отделни такива квартали, където вече се наблюдава офериране на цени около 1200-1300, според нас е възможно на такива ценови нива да претърпят корекция в размер на около 20%. Тенденцията на спад, посочва Попов, няма как да подмине и другите големи градове в страната, но там спадът ще е доста по-слаб. Например, в Пловдив той едва ли ще премине 15%. За застой на пазара признават и други представители на бранша. Според тях обаче е рано да се прогнозира дали корекция надолу ще има. Това, което очакваме, е стабилност на пазара. Това, което наблюдаваме през последното тримесечие, агенцията по вписвания в София отчете спад на сделките. Това се случи и при нас. Имаме лек спад на сделките. Това продължава и тенденциозно третото тримесечие на годината. Ако това нещо се повтори през следващото тримесечие, очакваме вече корекция на пазара. Дори подобна корекция да има, тя няма да е особено значителна, смята Тенекеджиева, тъй като не се очаква да има сериозен ръст на лихвите по кредитите, което би било предпоставка за подобен спад. В същото време, независимо от разединените мнения на брокерите, доста от клиентите приемат инвестицията в имот като избор, едновременно сигурен и доходоносен, въпреки текущите високи нива на цените. Има доста висок скок в цените, което това някъде се получава в рамките на около един месец дори. Аз, например, дори един пари не бих в момента рискувала в някакъв среден бизнес. Тоест бих рискувала да инвестирам в жилища, дори парите в банка, така се каже, не би ги държала, заради пък ниския лихвен процент. Спад или поне несериозен такъв няма да има и според имотния експерт и заместник-председател на Столичния общински съвет Иван Велков. Средните цени и за кварталите в София, и въобще за целия град, са такива, които не подлежат на много сериозни сътресения, просто защото обема от сделки и броя участници в този пазар става все по-солиден, все по-устойчив, и дори да изчезнат най-низките и най-високите цени, средните няма да претърпат такава сериозна корекция. По думите на Велков, кварталите в София са с най-големи перспективи за развитие далеч не са смятаните към момента за престижни. Един от примерите за квартал, който има потенциал за ръст, е Люлин, колкото и това да звучи странно. Точно защото там градското планиране, модела, който е използван, когато е планиран квартала за улици, булеварди, транспортна обезпеченост, възможност за комунални, битови, обществени услуги, там все още съществува и не е изчерпал лимита си. В други, на пръв поглед, по-търсени квартали, по-в център или по-в южните квартали, вече са запълнили капацитета си от физическо пространство. В заключение, въпреки различните си прогнози относно това ще има или не спад в цените на недвижимостта, експертите са категорични в едно. Тенденцията на имотния пазар в столицата, независимо каква е тя, задава курса на развитие на пазара и в провинцията. С известно забавяне, разбира се. Тоест, ако има спад на ценовите нива, то ще се усети навсякъде в страната, а не единствено в София.